Отправяме поглед отново към куларите на парламента, където пред камерата ни е Георги Ганев от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, господин Ганев. Здравейте. Какво се случва в момента към този час, 11 часа и 13 минути в пленарната зала? Бюджетът все още е на масата. Да, като членове в закон за бюджета всичките бяха приети. В момента сме на преходните и заключителните разпоредби, които винаги предизвикват дебати, защото се бъркат други закони. Да, тъкмо това ще кажа, че преходните и заключителни разпоредби, според моя бега професионален опит в пленарната зала, това наистина си е така момента за раздор и за тежки дискусии. Очаквате ли обаче такива всъщност? Не особено, въпреки че очаквам и опозиция, съответно управляващи, да си изкажат мненията, понякога силно емоционално, но това е според мен напълно нормално закон за бюджета. Той е един наистина структуроопределящ закон и по отношение на политическата структура трябва всеки да се позиционира, така че опозицията е длъжна и трябва да и се отдаде нужното време да изкаже своите опониращи аргументи, за да могат те да бъдат чути. Тя едва ли ще пропусне случая да го направи. Замислих се за това, дали имате прогноза и оптимист ли сте по-скоро за това, че ще затворите бюджета и ще го гласувате, имам предвид, като казвам затворите, днес в последното, поправете ме ако греша, заседание за тази година. Да, не се предвижда по правилник. От утре трябва да сме във ваканция. Разбира се, това може да се промени. До кога по принцип е планирана ваканцията? Вие прощавайте, понеже вижте, това не съм се информирала. Ами предполагам поне до Иванов ден, ама да не ви излъжа. Добре, мисълта ми е, че до година на практика би следвало, ако всичко е наред, да влезете отново в пленарната зала. Да, но отново, ако има твърде важни неща, които още тази година трябва да се приемат, не изключвам и случай, при който заседаваме отново тази година. Добре, сега по отношение на бюджета да влезем и във вашата експертиза, защото вие освен народен представител, преди да станете такъв в няколко парламента поред, всъщност сме ви канили като експерт, като икономист, като човек, който разбира от числа и финансова политика. Искам да ви попитам, извън критиките от страна на опозицията и политическото говорене за бюджета, много критики има от страна на ваши колеги икономисти по отношение на този бюджет, и то критики в посока на по-скоро на това, че той е твърде оптимистичен в приходната му част и събираемостта, по отношение на дефицита, който може да не удържи до 3%, по отношение на инфлацията и влизане в еврозоната. Ако искате да започнем с събираемостта и приходната част, оптимистичен ли е за вас този бюджет? Не. За разлика от предходни бюджети, които бяха крайно песимистични, този е реалистичен. Да, това е промяна. Този бюджет в това отношение е различен от предходни бюджети, но реалистичен означава, че съществува някаква непренебрежимо малка вероятност и да не се изпълни. Защото реалистично прогнозиране означава, може да стане повече, но може да стане и по-малко. Питайте всяка компания, която си прави бюджета за следващата година, тя трябва да прогнозира неща. Дали прогнозира абсолютно най-кошмарните песимистични сценарии или прогнозира горе-долу реалистичните. Това е с бюджета тази година, т.е. аз съм съгласен с по-скептично на настроените колеги, че има някаква вероятност да не се изпълнят, но има и някаква вероятност и да се преизпълнят. По отношение на хипотезата, в която влезем в неизпълнение, какво става тогава? Тогава, доколкото закона за бюджета фиксира номиналната сума на възможния дефицит, ще трябва да се натискат надолу разходи, за да се влезе в сумата на дефицита. Тоест, буфери, така речете, буфери в разходната част ще трябва да се активират. Да се активират буферите. Кои са буферите, които така предвидимо сте набелязали, ако се влезе, пак казвам, в хипотезата, защото може да не влезем в тази хипотеза? Ами да, айде да влезе в хипотезата, в която дефицитът е по-малко 3%. Що да я разискваме и нея? Защо не ги разискваме тази хипотеза, която изглежда малко по-така скандално? Не, за скандалното. По-скоро тук, ако има буфери и тези буфери са ясни, е хубаво да се каже, от гледна точка на това, че правителството има предвидимост, има план за действие при лошия сценарий.
дай Боже да е благоприятния, но всъщност решаване на проблеми ще има в хипотезата, ако трябва да се активират буферите. Затова ви питам, затова е любопитна тази тема. Обикновено буферите са забавяне на капиталовите разходи. Което за вас проблем ли е? Общата капиталова програма е 10 милиарда лева, 9 милиарда 994 милиона да. И така нататък. Ами, разбира се, че би било желателно да се усвоят всичките тези средства, но фактически все още дори не е ясно дали има проект на готовност и на национално, и на общинско ниво цялата да бъде усвоена. Никога до сега в българската история толкова много и номинално, и реално ресурс не е бил на разположение за усвояване. Предстои да видим капацитета за това. Общините се представят за сега много добре, като заявки, да видим като изпълнение как ще дойде. Но подозирам, че към края на годината ще има най-малко проекти, които спокойно ще са на ниво на готовност, което ще позволи отлагането им за следващата година. Искам да ви попитам и за още нещо, защото министър на труда и социалната политика, госпожа Шалапатова, беше мой гост днес. Социалните работници също протестираха. Наблюдават се протести в различни сектори. Сега това според някои политически наблюдатели не е никаква изненада, защото когато се обсъжда бюджета, всеки един сектор се опитва, разбира се, да подобри условията си на работа, всеки иска да си види името наред в бюджета. Това е мечтата на всяка бюджетна организация. Аз няма да подходя така с лека ирония, защото има сектори, които наистина заплащането, възнагражденията са доста ниски. Въпросът е, след всички тези протести, срещите с КНСБ, които протестираха на 20 декември, каква е равносметката? Ще бъдат ли заложени повече средства? Има промяна в подхода. Много хора казват, че не виждали реформи в този бюджет. Ето сега ще ви съобщи за една. Давайте. Подходът е следния. Това вдигане на заплати за персонал в отделни ведомства, което успее се докопа до някой народен представител, и това оказвам и с ирония, но и сериозно, може да му се получи, но което не успее да се докопа, който да се стане да направи предложения между четения специално само за това ведомство, може и да не му се получи. С годините, 25 вече най-малко, когато се прави по този начин, се получават изумителни дисбаланси между различни ведомства. На едно, да речем, се получава 20 години поред, друго 3 години поред не успява. И тук е реформата. Реформата е, че се заделят едни 375 милиона по член 1 линия 5, които обаче не се пращат за това ведомство, за това ведомство, за това ведомство, а се прави анализ на всичките възнаграждения в целия публичен сектор, така че хора, които са приблизително една длъжност с еднакви длъжностни характеристики, да получават приблизително еднакви пари, а не сега да има няколко пъти разлика в определени случаи. След което парите се разпределят към тези, които явно изостават. Това включва социалните работници, включва инспекция по труда, включва Национален статистически институт, да изборя само няколко, където е абсолютно сигурно, че има много значително увеличение на заплатите, но не може да има ангажимент колко точно преди да е извършен този анализ, за да се направи хармонизирано в цялата публична сфера заплащането на различните хора, на различните нива, на различните отговорности. Там е реформата. Това каза и госпожа Шалапатова, че в края на януари ще има повече конкретика с колко точно ще се увеличат възнагражденията, какъв ще е процента, защото конкретно социалните работници искат 30% увеличение, но все още това не е решено. Не е решено, но не бих се изненадал да го получат. Добре. Господин Ганев, отиваме към финала на нашия разговор, обаче преди да стигнем до самия финал, искам да обсъдим въпроса с еврозоната. Защото все още имаме висока инфлация. Дефицита хубаво ще гледаме да го държим до 3%, не повече. А с инфлацията обаче как можем да се справим? Там какви мерки могат да се вземат от държавата? Защото знаем пък много добре през чисто икономически аспект, че не винаги държавата може да стопира инфлацията. Особено българската, която няма собствена самостоятелна парична политика. И в този ред на мисли идва и въпроса. Ще успеем ли да приемаме еврото 1 януари 2025 година? Отложихме го за тогава. Единственият честен отговор на този въпрос е зависи как ще развие инфлацията и дали ще влезе в критерия. Това, което мога да кажа от сега на зрителите да знаят, е, че инфлацията, която влиза при измерване дали България спазва критерия, е инфлацията средногодишната към месец април.
Поне така е последните доста години, тогава се засича. Тоест 12 месеца до април включително, средното ценово равнище, по-хармонизиран индекс европейски и сравнимия, разделен на средното ценово равнище предходните 12 месеца. Това е критерия. Към момента сме извън дори най-широк възможен обхват на този критерий. Разликата намалява. Един Господ знае за следващите 5 месеца с данни докъде ще намале и дали ще влезе. Аз ви благодаря за искрения и честен отговор. Благодаря ви наистина. Вярвам, че и нашите зрители ще оценят тази честност. Ми ще наблюдаваме да видим как ще се развива в 24-та година. Само да подчертая, БНБ прави каквото може с ограничения си инструментариум по българския закон да спре ръста на кредитите, оттам ръста на паричната маса. Фиска, министърът на финансите, ще направи каквото може в смисъл на възможно задържане на разходи, които бутат цени нагоре, за да и събиране на приходи, които пък имат обратния ефект, за да може към средата на годината всичко да е направено, но отново божа работа. Добре, на финала на нашия разговор казах ви, че ще завършим с еврозоната, обаче ще си позволя един политически въпрос, макар и да сте като експерт в вашата парламентарна група, но няма как. Видяхме сблъсците в парламента в понеделник, видяхме блокажа до парламентарната трибуна, опита за изтръгване на кабел от тон колона, за да може да върви онзи микрофон, който си предавахте от ръка на ръка, за да се гласува и конституционни промени, и бюджета в някаква част. Да. Видяхме и противопожарната аларма, която се задейства. Общо взето, какво ли не видяхме? Възраждане обаче, преди малко говорих с Димо Дренчев, един депутат от Възраждане, ваш колега, той каза, че началото на годината да се готвим за още опити за саботажи, като действия, като акт от тяхна страна. На въпроса какво точно, те казаха, т.е. господин Дренчев каза, изчакайте, ще видите. Притеснени ли сте от това, че е възможно подобни ситуации от понеделник на заседанието да станат ежедневие или почти ежедневие? Не бих се изненадал. До момента акциите на колегите от Възраждане са концентрирани в парламента, защото те нямат, като гледам, достатъчно обществена подкрепа, за да правят акции извън сградата на парламента. Не им се явиха хич много хора, да речем, да протестират пред паметника на Съветската армия. Та се наложи да ескалират нещата вътре, където все пак имат някакъв брой тела. Мисля, че ще направят проблем на ръководството на парламента, започвайки с неговия председател, защото той е длъжен да осигури нормалната работа на парламента, на депутатите, на пленарна зала. Ако определен брой депутати саботират това, има инструментариум в ръцете на председателя, примерно той може да ги изключи за 3 дни от правото да участват в заседанията, което включва деактивиране на депутатските им карти, което означава, че те няма да могат да влязат дори в сградата. Освен ако не останат да спят тук, разбира се. Така че... Допускате и такава хипотеза. Според мен в един момент председателят е длъжен да реагира. Той е длъжен по конституция да осигурява работата на парламент. И ако някой саботира тая работа, което между другото, доколкото ми казват юристи, е съставомерно деяние от престъпен характер, съзнателно да се саботира работата на държавен орган, тогава той е длъжен да предприеме мерки. Добре. Благодаря ви, господин Ганев. Светли празници пожелавам и на вас. Здрава година за вас и вашите близки. И аз на вас и на вашите зрители, възможно най-светли празници и много хубава нова година. Дай Боже, по-добра, по-здрава, по-мирна и по-диалогична нова година да виждаме и в пленарната зала и в парламента като цяло. Благодаря ви. Уважаеми зрители, продължаваме с една реклама и стъпваме на политическия терен, обаче вече отвън, не отвътре, отвън с политическите наблюдатели. Останете с нас.